И така, в начало беше Словото, и Словото беше у Бога, и Словото беше Бог, то в начало беше у Бога. Всичко това стана чрез Него и без Него не е станало нищо от това, което е станало. Него бе животът и живота бе светлина на човеците, и светлината свети в тъмнината, а тъмнината не я обхвана. Яви се човек, изпратен от Бога на име Йоан. Той дойде да за свидетелство, да свидетелства за светлината, за да повярват всички чрез него. Той не беше светлината, но дойде да свидетелства за светлината. Истинската светлина, която осветява всеки човек, идваше на света. Той беше в света и света чрез него стана, но света не го позна. При своите си дойде, но своите му не го приеха. А на онези, които го приеха, даде право да станат Божии чада, т.е. на онези, които вярват в неговото име, които се родиха не от кръв, нито от плътско пожелание, нито от мъжко пожелание, но от Бога. И Словото стана плът и живя между нас и видяхме славата му, слава като на единородни от Отца, пълно с благодат и истина. Йоан свидетелства за него и казваше със силен глас: ето този, за когото говорих. Този, който идва след мен, стана по-горен от мен, понеже е бил преди мен. Защото ние всички приехме от неговата пълнота и благодат върху благодат. Понеже закона беше даден чрез Моисей, а благодата и истината дойдоха чрез Исус Христос. Никой никога не е видял Бога. Единородният син, който е в лоното на Отца, той го изяви. Това е Божието Слово за нас, Божиите люди. Слава да бъде на Господа. Нека вземем местата си. Това няма да е пълноценна, дълга проповед, каквито аз проповядвам обикновено в неделя. Това ще бъде едно много по-кратко наставление, защото акцентът на това богослужение е върху подновяването на завета с Бога. Но аз бих искал да обърна много специално внимание на един кратък отказ от пролога на Евангелието според Йоан. На онези, които го приеха, казва, този отказ даде право да станат Божии чада, т.е. на тези, които вярват в Неговото име. И тук е акцента, които се родиха не от кръв, нито от плътско пожелание, нито мъжко пожелание, но от Бога. Защо искам да обърна вашето внимание върху този отказ от пролога именно днес, когато ние подновяваме своя завет с Бога? Защото ни предстои да изговорим много силни думи. Ние човеците лесно изговаряме силни думи, без да се замисляме за тяхната действителна тежест, за техния действителен смисъл. Затова и Свещеното писание казва, че в многото говорене грехът е неизбежен. Защо? Защото ние, когато говорим твърде много, без твърде много да се замисляме, забравяме едно основно нещо, което Бог ни е призовал да правим. Да изкупваме времето, да изкупваме всичко, с което притежаваме, всеки дар в това число и дъра на Словото. Той се нуждае от това изкупване от суетата, в която е потопен нашия живот. Бог ни призовава и чрез Неговата благодат ние сме способни да върнем истинския смисъл на изговореното Слово и Неговата сила. Затова е изключително важно за нас, когато ни предстои да изговорим много силни думи и да дадем изключително сериозни обещания, да се замислим за действителния смисъл на това, което казваме. В края на това богослужение ние ще се обърнем към Бога и ще му кажем: позволи да съм изпълнен, позволи да съм празен, дай ми всичко, не ми давай нищо. Тоест, ние всички доброволно, напълно съзнателно се предаваме на Твоята воля и сме готови да живеем според нея и да я приемем в нашия живот. И естествено, когато някой човек, особено който от по-скоро е в църквата, чуе тези думи, той ще се удиви и ще каже как е възможно изобщо нашата молитва да бъде подобна. Как е възможно ние да се обръщаме към Бога с такива думи? Защото повечето молитви, които чуваме, е молитви, които започват с дай ми, направи. А не молитви, в които ние безусловно и с пълно доверие се предаваме на Божията воля и я приемаме в нашия живот като най-доброто, което би могло да ни се случи. В повечето случаи подобни молитви в нашите църкви не се чуват. Болните искат да оздравеят,
а не просто да приемат болестта като някакъв кръст, който трябва да носят през живота си. Бедните искат да се избавят от мизерията, бездомните искат да намерят дом. Онези, които страдат в различни скърби и житейски трудности, искат да се избавят от тях. Изведнъж, в първото богослужение, ние казваме нещо съвършено различно. Ето защо, скъпи братя и сестри, богослужението за подновяване на завета с Бога е толкова ценно за нас, методистите. Защото то ни връща или ни приземява в едно богословие, което е освободено от фантасмагории, макар и духовни, и всякакви други почти магически практики около молитвата. В центъра на всичко, нашия живот е Бог и това, което ние казваме, ти знаеш кое е най-добро за нас и ние приемаме твоята воля. Затова казваме, позволи да съм изпълнен, позволи да съм празен, дай ми всичко, не ми давай нищо. Да бъде твоята воля, казваме ние в Господната молитва. И тук отново въпроса, който трябва да си поставим е, съзнаваме ли всъщност какво казваме всеки път? Ние с голямо удоволствие се молим с тази молитва, тя е много позната, знаем я наизуст, тя е много близка на сърцето ни, но пак ви питам, съзнаваме ли какво искаме? Да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Това означава и в нашия собствен живот. Ние не правим никакво изключение. Как е възможно изобщо ние да изговорим тези думи съзнателно? Това е възможно, защото ние не сме оставени на своите собствени сили. Ето това е нещо, което винаги трябва да помним. Спазването на заветните обещания е невъзможно, ако ние се доверим единствено и само на себе си. Ние обещаваме, няма да продължаваме да правим това, от което толкова дълго се опитваме да се отървем. И само след ден или два отново го правим. Защо? Защото сме забравили, че всички ние християните имаме дара на Божията благодат, чрез която онова, което е невъзможно за нас, може да стане възможно. Чрез която нашата слабост се възпълва и се превръща в сила да заживеем един различен начин на живот. Ето затова ви обърнах внимание върху този отказ. Те не станаха такива синове и дъщери на Бога чрез мъжко пожелание, чрез пръцко пожелание, но станаха такива благодарение на Него, чрез Неговото действие и чрез Неговата сила. За да можем да живеем истински християнски живот, за да можем осъзнато да изговаряме всеки път думите за подновяване на завета, ние трябва да бъдем в непрестанна, близка, интимна връзка с нашия Бог, защото без Него и без благодатта Му, нищо от това, което обещаваме в подновяване на завета с Бога, няма да може да бъде изпълнено от нас. Ето това е основополагащото. Когато ние казваме, че сме спасени по благодат или чрез благодат, ние, методистите, не казваме, че човешката воля няма никакво значение. О, напротив, човешката воля може да упропасти твърде много неща. Най-благородните начинания. Най-благородните начинания. Човешката воля вкара греха в този свят и в цялото творение. Нима подценявате силата на човешката воля или нейното безсилие? Не дейте, не е желателно. Но когато казваме по благодат сме спасени, ние казваме, че чрез нашите собствени сили спасението е невъзможно за нас. Християнският път не може да бъде извървян от нас самостоятелно. Ние винаги сме на път, но сме винаги на път с Христос. Ако не сме на път с Христос, ние не вървим християнския път. Ние вървим някакъв друг път и се заблуждаваме, че сме в него. Затова, скъпи братя и сестри, нека винаги да помним, когато заставаме на това богослужение и сме готови да изговорим думите за подновяване на завета, че всичко това, което изричаме, е единствено възможно благодарение на Божията благодат. И ако ние останем свързани с източника, извора на тази благодат, тези думи, които звучат толкова крайно, толкова
невъзможно и непостижимо за нас, ще станат възможни и постижими, благодарение на благодатта на нашия Господ Исус Христос. Нека Бог да ни благослови.